Здравейте, аз съм Догинг 1 и сега съм с Паркур Доминич и един педал Дум дит ми украдна камиона с хот-дог. Кажете нещо, господа. Латка е Дум! Да, Паркур Доминич полудя. Сега искам той се грижи за колата ми. Аре, върни ми колата, Дум. Стреляй, бе! Аз пък съм с юмрук. Гледай го, е. Аре, че върни ми колата, бе! Върни ми я, бе! Продавам черен хот-дог. Продавам безплатно черен хот-дог. Продаваш безплатен хот-дог, така ли? Аре, трябваше да се включат и в рапса и че ми открадна камиона. Аре, върни се, бе, педал. Съжалявам, Иво, Догинг 1 оставаш така. Взех си мотор. Това е мисия. Така бе, сега не. Къде забигва? Някакъв мотор карам, човек. Какво беше Страхотен. това, бе? Човек, карах си мотора и въздуха, се блъснах във въздуха. Дум е латка, бе. Бъгнатото, човек. Аре, къде си, бе, тапак? Дум! Аре, бе! То сега не замина нататък. Сега не знаеш, това стигна, бе. Паркур. Паркур, го хванем този педал. Домари, кажи нещо, бе. Нищо не си каза откакто ми открадна камиона. Yes! Върни ми го, бе! Педал! Върни ми го, yes! Не! Сега пък не мога мърдам, човек. Не мога мърдам! Фък. Аре! И в клипа на описанието може да ви пратим линк към сървъра, какво му е IP-то. Или как се казва. Но трябва да имате нашия самп. Аре, Догинг. Ами не мога мърдам, човек! За кой не мога мърдаме, хора? Аре, гаси! Къде остана го пак? Ето! То се телепортира! Камиона ми, педал! Де се телепортира, момник? Знам къде се намира другия камион. Къде си? При вас? Окей, знам къде се намира камиона. Аз не знам. Его! Къде е камиона, бе? Под водата ли го? Знам един друг камион, бе. Ама никой не го бара, защото лошо ще му съпиш. Аре му открадни мотора, бе, Дани. Той да е камиона, а не мотора. Ако не намери чикопелета. Аз знам къде си. На ухо. Аха. Няма чикопелета! Айде, пусти. Аре да правим слайдове, бе. Какви слайдове, бе? Сега Иво ще да слайднем. Сега. Аз съм правил слайд с кола там на Сан Фиеро, там имаше едно място там за слайдове и там правих. Продавам черен. С кола? Да, с кола. Слайд? Да, Иска да кажеш дрифт? Не бе, слайд и така. Как слайд? Да, така. Намерих ми там. Да, не качи. Не! То се става под колата. Фък, благодаря ти. Къде остана, бе? Педал. С къде заминава, бе? То се телепортна. Не съм. То се под водата Не 100%. съм. Намери, че ме Ей, готово! Фък, няма бити. То си пещера влез. Аре, бе! Ви пък къде сте разбрали? Аре, лачи, бе. Тъпщаме го. Абе, Ицо, как се вземаш кола, бе? 2 мисъч. О, фък, аре, бе. Не, когато си извън кола. 2 или аут. Тъп Остана пак сега, бе. Доминич, тъп. Къде остана, бе? Къде си, ла? Омага, то заминал напред. Що те ми лаги, бе? Свиноен Догинг. Така, бе. Аре, педал. Ей, за малко да те убия, бе.
Циганин, ай се цепим много. А, не! Какво правиш, бе? Ай се Глупак. убиваме много хора. Кушкайте. Ох. Дум, Паркор, Донич, съгласни ли Ей сте? са. Да, бе, чакай. Съгласни ли сте се цепи? Да. Аре. Аре, ламия, копеле. А, Жалко. кой ме убива, бе? Иво, не ме убивай. Чакай, Иво, не ме убивай. Да взема кола. Убих та! Телепортирай се много. Коя... Дани, коя ти беше колата, бе? Аре, Дум. Ти ли си, бе? Булет или Блад? Аре, какъв е това, Дум, ти ли си, бе? Ей той. Убих та, ес. Убих и двама, бе. Най-добрия, бе. Аз съм барман. Вижте. I think you can't understand. Аз съм барман. Something you can't understand. There is something you can't understand. Не мога да си поръчам напитка, искам да се увелича хилта. Хора, действи, бе. Няма ти кажа. Майка ти. Аре, бе, много хубаво се срещнем, хора. Аре, Ами чай, на мен ми лаги, човек. Ето. Кочулаги, интернета ли че е просто? Интернета ми не знам, бърз е, обаче като Ела ти при натискам мен, 2, аз съм барман. нали трябва да натисна такова, като натисна 2 и ми излиза менюто. То ми излиза поне 2-3 минути по-късно, не знам защо. Де знам, не мога. Седи човек, где си? Аз тук съм Аз съм в много... първия град, Аз- и Лос... нещо си беше. Телепорти съм много хубава, аз съм барман там. Аз ти казвам нещо, че пак телепортирай са. Нали 2 минути по-късно ми излизат и бе. Аре, то с Дум, как се бъгна само. Understand. Ари бе! Ако изляза от сервера и пак вляза. Може? Я чай. Омага, този клип ще бъде дълъг. Той Дум се бъгна там. You can't understand. Аре, Дум, стой, бе. Трябва да те убия. За кой не говори ти, бе? Аз такова влизам пък. Тоест не го знам за кой не говоря. Аз къв да вляза? Циганин, еврей или такос? Дум, за кой не говориш? Ще вляза мексиканец. Ало? Дум! Дум! Яш пишки. Мъкни, бе! Педалче. Точно това ли трябваше да кажеш? Ми да, това заслужаваш. Падна ли бе, Падай лайно? долу, бе, циганин. Падна ли бе, мангал? Иха! О, колко точки им падна от... ни даваха от едно падане, човек. Човек, паркур. Паркур. Да, чакай. Като си в кола, от кой бутон се телепортваш, бе? 2. Две ли? Да. Мохе. Догинг лайно. Ела да ми ядеш коя. Аре, бе! Човек, Абе, аре, ела да ядеш, какво съм бе. тонко, мани? Ела да ядеш. Човек, сериозно, аре. Да бе, ела. Не Тук снимаме ми клипове, човек. кура ми стои та чака, догинг лайно. Мъкни, бе! Гей. Мъкни, бе, ти пък в Сан Андреас се управляваш Къде си някакъв е педал. паркир? Паркир, къде си? Догинг лайно. Всеки ден в обяд се чешеш топките. Догинг лайно. Всеки ден в обяд се чешеш топките. Всеки ден ти ми чешеш топките. Догинг лайно. Къде сте? Аз съм на Човек. очи. И аз съм на очи. Ей! Ицо, Кой е? ела да Ей, пижама мен, това ти ли са? Да, съм. вижте догингови паркури. Къде сега ще да стигнем, Ейцо? Сега ще знам ако ще кажеш. Брат, не мога ма фаните. Гледай аз какво ще ма настигна, бе. С бластер 500, с камион 500. Трябва да ма фаните, а ви не може. Да. Камион,
fuck? Хванете ме, бе! Ей, та тук. Айде се скочи борим да петте, бе. натрим на Тосънса, бе. Откраднал си ми вана, педал. За кой не ми се ремонтира колата, бе? Лак, Блъскам това дум. жум. Жум. Та заседна някак си. О, мъга ми как В момента бягам от вас. Хора, О, това то беше... наистина. Хора, това беше видеото, надявам се ви е харесало, пишете коментари! Искам харесвания, айде чао, аз бях Дългинг 1 с Парков Домейч и Дум.